Днес бяха връчени наградите за треньор и спортист на месец ноември 2008 година в анкетата на Пресклуб България, проведена сред родните спортни журналисти. Петър Лесов, старши треньорът на националния ни отбор по бокс, получи приза, докато в същото време неговият подопечен кобрат Пулев бе избран за спортист на месеца. Това е второто отличие на родния ни боксер след създаването на анкета. По време на пресконференцията Лесов разкри какво точно може да се очаква от предстоящия турнир Странджа. По думите му, през тази година ще се съберат над 140 състезатели, като в същото време по-голямата част от международните състави ще пристигнат с най-добрите си атлети. Относно представянето на българите в това издание на турнира, Лесов уточни, че националният ни тим ще участва предимно с млади състезатели и ще се цели основно обиграването на състава.